Пишица! Ай, къде е камера? Не е камера! А тя камера няма и позвай! Да, бъда, а тя зад гърлата! Елейка на Матио продумала! Матио, без Ерсемино, ила си по-ранко от къщи, без пусти сафарита! Чуш мъж кръпри кай дома, децата на него татю му вика! Нали беше вчера Елейка на Матио манчета загорила? Как се казва мъжът да го вържим? Стефан! Нали беше Еленка вчера на Стефчо манчета загорила? На дружина продума, на пук на Еленка, 6 кила са за вино, ще изпия. Паше, я пъде, виж малко си подай. Яли са холом, пили са, като дарил лекаря към 12, Стефчо на половин крака изправил и на дружина продума. Дружина, бъде, сгове, ай се опитам да станем, чекури мой. Ще пием по едно още по две. Търгнал за валета за вкъщи, ой ти не хендек, ой другия хендек. Вали посуда, да има момент, да има на тези наши инженери, не ги правят тези улици у Белевско. Ще му вкъщи гладен, тук по тенджерка не има мишка да има. Само че по гладен мишка да има цялата ума честа. Че гърца са будила Еленка. Как взимаваме това, така попълнива Стефчо, пак той се набрал под жилата Еленка, блъска и вика, а не жена за у нас работа, може ли са да Еленка спаса с пусто? А Стеф се взима, че шо гърна Еленка. Еленке, а знае, че у нас къща мъж команда. Няма праша. Ана здраве. Следващата песен е специално за Андро. Специално за Андро. Добре, добре. Да ли е жив и здрав? Най-добрият организатор. Добър вечер, бати Андро, ставай, срещай гости. Yeah.
Някой любима песен да изпеем и заедно. А, поръчваме, да бе. Да, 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 Oh!
Благородо играеш! А Светло не е бъде за ума. Абе, не си, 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 не си. Агрополис па е коз, и то изпитаки са малко зораки, сходи сега, ко сега поз. Лачей с мене е юноштакис, лачей с мене, с мене те бакис. Лачей с мене е юноштакис, лачей с мене. Агрополис маякос, качи си пачаки с намедна вратакис, ови сега по сега по. Хвърли се голаки с преведна гревакис, агрополис маякос, качи си пачаки с намедна вратакис, ови сега по сега по. Ами
Шабахи ляшаля. Тук ги спасяват нашите. А обаче гайта спира, свърша бензина на лотена. Те да ми го разпират! Не, проблем. Аз съм чувал, че така правиш. Аз съм го чувал това. Не съм, съм. Колеги, специално Мустафа за Таня. За Таня. За после ако искате, бюджеме кичек. Ай, ставаме! Значи думата Мустафа внимавай, защото тук има толкова настроени към тая дума. Смисъл? Внимавай, ами... Не да членско ли? Ами аз съм... Аз съм бил Мустафа, има правят на лут. Внимавай, ще настроиш хората на себе си. Ще кажа какво сме историята, защо турците ни дадат членство. И се образват и носят чолми, но от степ тук да сме. И после взели да влезе. Thank you.
бербери. Стаи различни по размери. Втори ред са невретици, са с разцепени гебреци. И да старци са с бастуни, да трат мъди кът картуни. Айде, айде! Невреде! Мякайте по чипмате! Никой не разбира, тръгнал е старо, мадоправо манастира. Святът Еван, щом се вържи, никой не разбира, тръгнал е старо, мадоправо в манастира. Идат путки на германи, путки лични и подбрани, 300 курви и масти, сладници и пирости, дърти бари се са били, бари мили три перли. Айде, айде! Chief Made. Свята Еван е настала под върбова сянка, да талеля мъзга пуска курец. Свята Еван е настала под върбова сянка, да талеля мъзга пуска курец. Мада бука курец случен, регионета очики стонали са на свети. Дърка угер свой се кръсти, парка в курта лиже пръсти. Айде, айде, тебре, всеки пича, айде. Добре сме се случили. Слънце зайде, мрак по поле падна, само моята майка е сама. Знам, че всяка вечер се снимките ми още къде де. Знам, че всяка вечер се разтъжва с снимките ми още къде де. Thank you.
И приятелите ми добри, младостта си никого не търсе. И останах да живея Up.
казваме. Кой ще гадам плаща? Светло е. Боже, а покажи как се гали ви карите на три момче. Да, покажи да ви се да спа. Извикай да пошли. На първа сапче на чилика. Да, право. Зази ти чието гърдина.